Осъдиха шофьор, дал 50 лева подкуп на полицай, за да го пуснат, след като го фанали да кара пиян. При рутинна проверка двама полицаи спрели посред нощ центъра на Карлово Volkswagen Golf. От него слязал Владимир Панджиков. Той бил във видимо на трезво състояние и дъхал на алкохол според твърденията на катаджиите. Ми казаха да духам муштука. Това за пробата. Един път духам, втори път духам, 3 пъти духам, 4 пъти духам. Обаче явно те се ядосват. Виждаш, ама духа. Какво да духам? Аз не съм духач. Така им каза директно и се ядосват. Ми да, той си е пияч, не е духач. 1, 2, 3 големи да му бяха дали да дръпне, хич нямаше да се ядоса, ама айде сега. Един път духам, втори път духам, 3 пъти духам, 4 пъти духам. Обаче явно те се ядосват. Виждаш, ама духа. Какво да духам? Аз не съм духач. Така им каза директно и се ядосват. А опитахте ли да им дадете пари? Давам им 50 лева, така им подавам, вземете, почерпете с те 50 лева. Само ме пуснете да си отида на работа. Полицаите не го пуснали и го оставили 2 денонощия в ареста. През това време го уволнили от работа, след като научила съпругата му го изоставила. Ей, на това му казвам тройно критичен ден. Добре, че поне парите не са му взели на човека. Давам им 50 лева, така им подавам, вземете, почерпете с те 50 лева. Само ме пуснете да си отида на работа. И ако си мислите, че този човек беше откровен, нека видим какво е от